Прибери телефона, шефе. Гаси го, де. Имаш лампа. Унди майстора. Кърти. И ще маже. Нали, майстор? Да. Как си? Добре съм. Добре? Добре. Ти добре? Ти добре. И Гунди, майстър. Кажи нещо на зрителите, че те гледат в TikTok и в YouTube. Кажи здравей, как сте? Здравей, как сте? Здравейте, как сте? Добре сме, добре, работим. Кажи, че ще има нови клипове. Ще има нови клипове. Трабах. Поко. Трабах. Главата, леко не си удариш. Има нови клипове. Трабахо, no hablar, por favor. Така, шефе. Така. Най-известният майстор, Гунди майстора в TikTok-а, в YouTube-а. Кажи, че си инфлуенсър. Тук се работи. Кажи, аз съм инфлуенсър. Да. Аз съм новият тиктокър, ютубър. Да, новият TikTok, да. Новият инфлуенсър Да. на България. Да. Нали, шефе? Кажи чао на камерата, на приятелите. Чао. Чао, при... Хай, мъжи. Хайде, мъжи. Ай сега. Гунди майстъра маже. Нали, майстъра? Да. И искаш ли, мале, компреса, да ти прави, мале, суманджеса. И искаш ли, мале, компреса. Ви гледате, Гунди майстъра, най-добрият майстър. Да, по комините. По комините. Маже комини, маже чисти търби, отпушва търби, маже комини, гресва вериги, прави всичко. Прави промивки на канали. Нали, шефе? И гледайте Гунди майстора. Маже най-добрият майстор. Как си, майсторичко, наред ли е? Да. Кажи нещо на испански, майстора. Кажи, оля, ке паса. Trabajo, amigo, trabajo. Mucho trabajo. Mucho Bien. trabajo. Майстора знае испански.